котки мяука. Да, котки мяука, кучата лаят. Ей, нещастник! Поеми си малко топ меч. Ема кирчок. Ей, скамазнякис. Долнякис, скамазнякис. Дами и господа, здравейте и добре дошли в тази нова Minecraft мини игра. Днес мен тук е Турио и играем Sky Giants в Hive MC. Точно така, точно така. Това е нова мини игра, която до сега не сме играли особено много. Само набързо прочетохме правилата и видяхме. Йоп, видяхме, че ще има някакви тежки джайантовици, които са общо взето нашите яйца в Eggwars и легла в Bedwars, така че да. Това е нещо подобно на тези двете игри, само че с малко по-променени правила и доста по-различен начин за набавяне на ресурси, брони и всякакви други работи като цяло. Та, смятам, че е нещо изключително интересно, смятам, че играта си заслужава и има потенциал. Ето ни в нашия остров. И това е нашия тежък зомбак. Ела да се поклоним на нашия зомбак. Аз му се поклоних вече, мисля да зомбакис, започна да събирам зомбакис, работи. Гигантис, камазнякис. Добре, аз започвам да събирам работи. По ето този начин се събират работи. Намирам някой голд блок и то, штоинг, той не да 89 голд. То всъщност има доста другото, начини виж за събиране на работи. Да, точно. Тук що разбрах, че когато изкопаем редстоун, ни дава плюс едно сърце. Интересно. Добре. Добре. Аз събирам хелтовица в такъв случай. Вече имам 3 сърца отгоре. И имам и диамантен меч. Нойс. What? Що ми даде блайндес, бе? Щупих един лапис. Лапис? Добре, аз като щупя това. Кажи го да. Емералдовицата ми дава лапис. Интересно. Даде ми регенерейшн. Добре, ме, на мене ми дава само хубави неща. О, тук има дупка. Паднах в дупката. Има голдовици тук, като цяло. Някакви котки мяука. Да, котки мяука, кучета лаят. Тън-тън-тън. Добре. Май, да, файтовицата започна, до... да. Аз скачвам нагоре и ти предлагам. Не знам до каква степен това ще е полезно, дали ще има смисъл, но ако си направим стена около самия Айран, така ли, не Айран, голема ми Джайант. То ще има смисъл, ако успеем, тъй като си представим, че ще отнеме доста време. Йоп. Добре, да, провери. Виж кое има напред. Аз ще се опитам да си взема лък от вилиджера. Някой идва обаче, всък факт. Да, видя ги, видя ги, давай. Дай да ги разчистим те. Ей, нещастник! Поеми си малко това меч. О, какво беше това, what? Тежка лъковица, бако. Добре, бе, това защо не умира, what? Умря. Та, ние сме голд отбора. For the win. Ох, не! Добре, хубавото е, че тук като умреш ще респаунва след това. О, да. Секунди ще същи тази ми, така че това, че сега паднах, не е толкова найс проблематично. Добре, аз започвам да строя стена, защото we need to build a wall, you know. Ти строй стена, аз съм заед да падам. Пак ли? О-о! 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 Тук един е заед да ни преплесква Iron Golem-овицата. Той май същия даже. Хелпенионе. Добре. То защо не мре, бе, човек? What? Аха. То, може ли да разследваш откъде е битва? Защото да, нещо не ми харесва. Оу, фак. Явно това не работи баш така. Идва още един, обаче него май ще мога да го спра, ако се опита да скочи и да дойде към нас. Добре, аз през това време строя стена. Доналд Тръмпвам. Доналд Тръмпвам. Така съм след него, стигнах до средата. Добре. Та, интересното тук е, че може да направим стената колкото си искаме дебела до самия зомбак, което смятам да направя сега. Но трябва по някакъв начин да им попречим да се катерят, защото не искаме имигранти да прескачат нашата стена. Ага, това е идеята. Трябва да пазим свещеното зомби. Йеп. Кирка, добре. Ай, тя сте ми дали кирки, бе, аз кирки си имам. Тежко те набутват с кирчок. Добре, идва ли някаква скамазия? Ето сега ще погледна, тъй като стигнах до другия край на това. Мисля, че не. Не, не виждам никой. Супер. Добре, аз затворих зомбака тук на доста тясно.
Не, каски. А, добре, това е. Тежки каски. О, между другото, виж, сега да кажа, че сме на UHC мод, обаче някой няма храна. Ако можеш да намериш храна. Имам нещо в мен, да. Нойска цяло. Добре, аз сега стоя така доста голяма стена, както можеш да видиш. Така, ето сега, проблема е, че не мога да стигна до теб от тук. Така че като свършиш с... Аха, то може да си купуваме храна, тя е доста ефтина. Колко струва е храната? Ами, 5 пържоли са 45 год. Аха, окей, супер. Да, ефтина е като цяло. Добре, за сега май нямаме нашественици. Но лошото е, че нашия голем е на най-малко хелт. Като цяло, оп, сега да падна. Така, трябва да ли ти някакви диамантени неща? Ами, към момента имам само два меча и бутуши. А, добре, аз имам доста повтарящи се каски и бутуши. Супер, ако ми дадеш, ще бъдат много полезни. Ще ми бъдат голяма полза. А, така, аз слезам тук долу, да направим още един лайер. Давай сега, damn goodies. И аз мога ти дам една пушенка на... Ето ти това... Харамин губицата. Добре. Благодаря ти за къската. Ма е това. Да. Добре. Скодирам тук излишните неща в този чест. Всъщност не знам до каква степен това има някакъв смисъл да го правим. Да, като цяло тук има толкова много неща, че... Като айтъми и дропове от всякъде идват. Йоп. Оп. Ти ли падна? Помислях, че някой за... Да. Ясно да я се стресна. Да. It's scary, man. Добре, ти всичкото злато да изкопа. А не, тук има още един блок. Добре, знаеш какво друго може да направим всъщност? Може да си купим по един лък. Аз имам един, да. Ако ти трябва да стрели, ще ти дам. Да, ще ми трябва да стреля. И може би още малко блокове, искам да заобградя сякаш целия зомбак и направо да тръгваме да нападаме хора. Окей, ето ти половината стрели от моите. Ми, звучи ми добре, като цялото не знам имаме ли друга смислена стратегия освен това. Да, оставям те ги да измием, да, видях къде ги слагаш. Да сложай тези блоковици ето тук и направо да се отправяме. Та, добре, нека инвазираме. От другите отбори, розовите, т.е. розовият е само един, така че... Розовият е един. Mm-hmm. Ако искаш, може добре да се ориентираме към него. Дай да му направим... Вляво, от другата страна. Вляво, да, окей. Okay. Ориентирах се малко. От тук, между другото, има енчантник, я да си енчантнем това. Оп, не можем, трябва ни повече лапис. Добре, дай и отправя се към Люлавия. Некото е голям на 70%, може да се справим. Аз съм при него вече. Чай, че съм малко да падна. Давай, да налагаме тук. Къде отиде, бе? What? Връщай това се нещо скача, човек. И ми взе демедж. О! Оп! Чай, че паднах. Дай, да го хръгя с... Мирай, бе. Хръгя стопалка, хръгя стопалка. Това е най-смешният босс файт, дет съществува. Да, човек! Е, това е. Така, окей, елиминирахме го. Лавите са елиминирани. Хоррей! И... Оп, така има златна ябълка, има кирчок. Айде. Се отправяме обратно. Айде да навестим зелените. Тъмносините. Okay. Зелените са си на острова, тъмносините са заети да ги атакуват. Окей. Okay. Тъмносините... Ух! Чай, че не мога да падна. Йоп. Тъжки тактовици. Това между другото май е най-малката игра, тъй като гледахме има игри за по 8 човека, както сме в момента случая. В момента сме 6, не, но да. Има игри за 8 човека, има и за доста повече, имаше за 32 човека, ако не се лъжа. Mm-hmm. Така че е интересно да изпълнявам всички тези игри. Направо как му сипваме, направо лудница. Добре, давай, тези сините идват. Трябва да довършим. Трябва да довършим делото. На 14% е, давай. Аз го бия с лък, самият голем.
И аз така. О, паднах! Дори да умреме, окей. Паднах малко аз. Шит, и аз паднах. Стана на 3,24%. Как е възможно това? Ще го бекдорнем. Ще го бекдорнем. Добре. Нашия за сега е на спокойствие. Ако не го закача. Супер, така, аз колко стрелям? 5, което не е много хубаво. Добре, аз имам 21, направо тя като върша синия голем. Да, да, окей. Аз си взех нови. Той на практика е мъртъв, така че... То откъде имаш шарпнес, бе? Майко мио! Ей, скамазнякис! Долнякис, скамазнякис! А така, бро. Преплеснат. Давай. Тяма да върша големовицата. Не, шит, бутнаме от някъде. Давай, файс. Добре, елиминира го. Преплеснай го. Супер. Така, станаха само зелените, значи. В такъв случай. Между другото, докато си мъртъв, така единият от зелените току-що стъпи на средния остров, така че може би идва към нас. Втория май е до него. Така че да, се пострадат. Между другото, като си мъртъв е интересно, че може да спектейтваш от въздуха всички ти да... О, това е найс. Това е найс. Да. Айде, умри, бе! Майко ми. Това не иска да мре. Добре, аз направо в такъв случай престъпвам към базата на зелените. Ще пробвам да побия малко по техния голем. What? Sentry turret. Това е интересно. Има някакви неща като trip mine и sentry turret, дето може да поставяме. Да, видях тук, що някакви тук са взривявали тежко. Така ти къде си? На техния остров ги избивам. Що има паяк, дето да бие... Rampage! Да, има паяк, много засален. Добре. Ние сме доста напред, като цяло. Ооо, той ми скочи на главата, майко мио. Добре. Сипвам му на голема. Сипвам му на голема. Охо! Найс, преплеснат. Ми добре? Това се получи доста добре. Йоп, успяхме да бием още с първата си игра. По-добре от очакваното. Супер! Ние сме тежки професионалисти. Да. В момента се намираме в джакузито на победителите. Или не точно, по-скоро е някакво блато под самия спаун. Оп, че потъвам. Еми, какво такова? Ако тази... И прасета повърда в него. Така че, да, разбирате колко. Колко... Колко елитно джакузи е това. Да, от най-елитните. Това е бекона, който Файс си поръчал, бе. Рум сервиза. Да. Идва жив. Да, изключително прясно състояние. Но, дами и господа, ако този клип ви е харесал, знаете какво да направите. Преплеснете лайк бутона. Също така, не забравяйте да пустите канала на Туриел. Ще има една кръговица, която ще излезе след малко штоинг. Както и към канала на Файс. И да, това е всичко. И ще се видим следващия път. Чао!